Добър ден, казвам се Иван Парк. А вие как сте? Всичко добре ли? Ами, вие знаете ли, в миналата месеца аз реших да пътувам на Рим, в Италия. Защото до сега нямаше много почив ден, защото имаше много като лекциите и почти аз бях много скучно, малко да. И много исках да разгледам и пътувам в други страни. Особено в Рим, защото там има антични и исторични места също. Разбирате ли? И аз много харесвам като разгледам няколко сгради, които е много стари. И аз мога да чувствам много историите също. И през седмицата времето беше много бавно. Ами, не е като много слънчево, но като не валише, като дъжд или сняг. И аз имам един приятел в Италия. Той като каза ми сега много добре да като пътува в Рим, защото не е вали и времето е много хубаво. Малко облачно, но аз харесвам като времето малко обичано е, няма проблем. И може би това е поради времето и хората знаеха и мислеха като ще вали, но за щастие не е вали тук, в център особено. И вие знаете, можете да видите като тук всичко е красиво, като дори сградите или улиците също. С няколко дървета също много красиви, не само сгради. И да, това е защо аз реших да пътувам в Рим. За първи път това видеото аз просто ще разгледам само в център, който е най-популярно и какво има там, и също скоро ще пътувам няколко известни места. Примерно всичките знаят като Колосеум или Ватикан също има. И Пантеон също много хубаво е, където има важни като църквите. Накрая искам да разгледам Ватикан, защото в Ватикан там има много важни музеи. Аз обикновено много харесвам рисуване или изложба. Примерно изкуства на Микеланджело и Ван Гог също там има. И особено аз харесвам да рисувам себе си сам. И да понякога, когато има време, много често гледам няколко изложба. Сигурно мисля, че всички туристите имаме различни като начини, защо ние пътуваме в други страни. На мене обикновено не е като също всеки пъти, но този път в Рим ще разгледам няколко музеите и също исторични места, където е много известни и хубави. Добре. А вие как мислите като да пътувате? Не само в Рим или други като места в света. А вие имате ли
като един от най-любимите като страни или места в света, където вие вече пътувахте. Ако вие можете да отговорите, тогава аз ще чакам и ние можем да като разговорим за пътуване също. Добре, тогава аз пак ще дойда скоро за като пътуване също. Добре, хайде, чао!